Живеем в екстремни времена в климатично отношение, докато в Индия термометрите, например, удариха 50 градуса, Германия, знаете, потъна под вода, а у нас се редуват слънце, дъжд и градушки. Вследствие на всичко това хора губят живота си, домовете си, селскостопанската си продукция. Пречупи ли се песимизма на българина по отношение на застраховането? Какво се застрахова предимно? На къде вървят цените и какво се случва с обезщетенията? В студиото е Нина Колчакова, тя е генерален секретар на Асоциацията на българските застраховки. Здравейте. Здравейте! Правим този разговор в Световния ден на околната среда, така че е много подходящо да си говорим точно днес за всичко това, което е свързано с застраховането. Наистина това е много подходящо и в така застрахователната гилдия, не само в България, в европейски и световен мащаб, основната тема от години са климатичните промени, околната среда и как можем да обърнем процеса, който всички ние виждаме. За съжаление, нещата се влошават с всяка година. Последната една година, от юни миналата година до сега, в световен мащаб, средната дневна температура всеки ден на планетата е била по-висока от всички други години преди това. Тоест последната година е била най-топлата, която изобщо сме имали в света някога. А и виждаме тези промени, които виждате, са в момента. Да, и виждате последиците от това. Въпросът е доколко това може да стресне хората в България. Явно нещата започват да влияят така. Хората започват да се замислят за това как да защитят имуществото си доста по-сериозно, отколкото до сега. Прекъсвам ви, за да видим какво казаха хората. Mm-hmm. Попитахме ги дали се застраховат, какво застраховат предимно. За да стъпим на нещо конкретно след това в разговор, нека видим. Вие правите ли застраховка на продукцията? По принцип лично аз не правя, защото моята е покрита площ в оранжери и няма нужда от това нещо. А какво мислите относно това, дали трябва да се правят застраховки? По принцип да, който се е примерно по-големи площи и на открито, задължително трябва да се прави застраховка, ама ако е покрито няма смисъл. В България? Не. Защо? Несериозна работа. Все едно да си фърваш парите на вятър. Много е важно, много е важно. Имам хора, които един път са пострадали, втори път и въпреки всичко вика, не, няма да го застрахувам. Това е до съзнание или по-малко реклама да ви кажа. Не съм правил, някой път правим, ама по-малко е нашето и в оранжерии повече. Тие, които повече произвеждат, те правят застраховки, защото няма как. Градушки, които някой път падне градушка и се си изкарва на ново и пак може да даде плод и растение. Това ми, че трябва да се застрахова продукцията. Въпросът е, че дали имат възможности производителите и дали има помощ от държавата, субсидии и така нататък. По принцип би трябвало да се има превенция към тия природни събития и да се избягват такива нежелани загуби на производителите. Миналата година беше слънчоглед и всичко беше смазано. Благодаря... Миналата година имахте ли застраховка? Имаше, да, имах. Че имаше някаква компенсация, но не беше това, което беше необходимо. Застраховате ли имот или кола? Някои неща ги застраховам, да. Кои? Примерно жилище. Имам застраховка на жилище, застраховки, автокаско на коли и така. Къща на село имам и апартамент в София, всички ги застрахова. Какви са основните притеснения? Основните притеснения са природни бедствия. Тук в апартамента в София съседи, наводнения, пожари. Недвижим имот би трябвало винаги да си направиш застраховка, защото нещата винаги може да случат природни бедствия. Продължаваме сега с разговора. Едва ли ви изненадва тази анкета? Настроенията лека по лека като че ли се променят или... И ние имаме това усещане. Ние всяка година правим проучване на общественото мнение, отношението към застраховането, най-вече, нали, за да можем така да таргетираме кампаниите, които асоциацията прави, които са обикновено така просветителски, за да обясняваме за страховките, защото така нашите анкети показват, че хората не познават продуктите, имат или необосновани очаквания, че като си купат най-евтината застраховка, след това ще получат обезщетение за всички загуби, откъдето идва всъщност част от очакванията им, за какво да си правя застраховката, застрахователите няма да ми платят. Казаха хората, това са пари хвърлени, един човек, един отговор беше пари хвърлени на вятъра. Но да, това е така,
широко разпространено мнение. Според нашите анкети, около 15% от населението смята така. 80% от застраховките в Европа са свързани с животозастраховането. Какво е положението у нас? Ами у нас е, може би, 10-20% от целия застрахователен пазар е животозастраховане. Зависи кои продукти гледаме, дали медицинското включваме вътре. 70%, дори повече, е автомобилно застраховане. Защото е задължително. Ами не, там влиза и автокаското, което не е задължително. Да кажем, гражданската отговорност, ако е половината пазар, което е задължително. От там нататък автокаското, която е една имуществена застраховка, т.е. както бихме застраховали покрива над главата си, реколтата си или колата си, от тези трите хората масово застраховат колата си. По-малко другите неща. Така, по отношение на застраховането на покрива над главата си сме последни в Европа, което е изумително, защото сме една от страните, където хората традиционно са собственици на жилищата си. Т.е. не живеят под наем, живеят в свое жилище, но не го застраховат. Това е уникален случай в Европа. Да, защо? Ами, защо ни е по-ценна колата, а не апартамента? Това наистина е един въпрос, който, честно да ви кажа, и ние търсим отговора, но с постоянни анкети. Има най-разнообразни причини, които така хората изтъкват. На мене нищо няма да ми се случи, е много честа причина. Докато сега при колите, знаете, нали, по-често има щети. Удари калника тук, там, нали, застрахователя плати и, нали, се създава една застрахователна култура. Да, като имам щета по колата, ако имам застраховка, всичко е наред. При домовете, слава Богу, щетите доста по-рядко се случват. Да. И затова, според мен, и тази култура по-бавно се изгражда. Но сега с тези зачестяващи бедствия, на които сме свидетели, наводнения, свлачища, градушки, които има цели райони на страната, които биват опустошени. Знаете, миналата есен това се случи около Царево, преди това беше Берковица, преди това Карлово горе-долу. Всяка пролет или есен имаме такива случаи на цели региони. Хора остават без дом. Появява се обикновено някой политик, който казва да, държавата ще помогне. Това е изключително негативно как да кажа, сигнали, които държавата подава, защото всъщност останалите хора, които не са в центъра на събитието, те наистина остават с впечатление, че ако това им се случи на тях, държавата ще помогне, няма нужда те да взимат някакви мерки, за да отговарят за имуществото си. А наблюдавате ли, например, в тези региони, където е имало такива бедствия, след това да се стреснат и, например, на следващата година да си направят застраховка? Рядко се случва. Те обикновено казват, това е гръмна удря два пъти на едно и също място. Това е другото, нали, вярване. Но включително скоро гледах по телевизията, имаше един фермер, който се оплакваше, че четвърта година градушка унищожава цялата му реколта. И на въпроса, а застраховате ли? Той казва, не, защо да я застраховам. Дали нещата опират до психология или до пари? Ето това сега е интересен момент, защото нали, хората мислят, че застраховките са много скъпи, после няма да получат голяма част от обезщетението и нещата като че ли остават и така висящи. Аз проверих наскоро, те въобще не са скъпи. Не, въобще не са скъпи. Една застраховка годишна на домашно имущество, т.е. на една къща, фамилна или апартамент в град, струва колкото горе-долу една вечеря в ресторант за едно семейство. Дайте да говорим. Отговорете ми първо на въпроса за парите. И после ще ми кажете какви са цените, защото това е важно като информация. Обикновено хората има няколко мита, в които хората са заблудени, които ние се опитваме да разрушим с нашите кампании по отношение на застраховането. Единия, държавата ще помогне. Както виждате сега и протестите в Карлово, които са свързани с това, държавата казва, че ще помогне, но тя не може да ни обещети за това, което сме загубили. Тя може да даде някаква помощ, за да няколко дни да отидем някъде. Или, в смисъл, помощта е минимална. Това е помощ. Това не е обезщетение за загубата. Само застраховката може да даде обезщетение за загубата. Другия мит е, че застраховките са скъпи. Специално за домашно имущество са изключително евтини все още в България. Дайте да говорим конкретно. Например, ако застраховаме апартамента си, двустаен апартамент в голям град, за какво можем да го застраховаме? Пожар, наводнение? Страховаме за най-различни неща и това е важно хората да знаят, че не винаги застраховката покрива всичко. Да. Евтините застраховки не покриват всички загуби. Тоест, когато те си купуват застраховка, трябва да кажат, ме ме притеснява наводнение от съседите, вандализъм, някой да не ми щупи прозореца, обир, градушка не ме интересува, защото не съм на последния етаж, не я ми щупи керамидите. И пожар, да кажем. Пожар ме интересува или примерно земетресение. Колко ще струва това? Но примерно това би струвало някъде около 100...
между 100 и 200 лева, вече зависи от покритията, зависи от цената на апартамента, зависи дали човека избере. 100-200 лева на година ли? На година. Говорим за един апартамент и то вече зависи дали човека ще избере, ако има загуби, да му се възстановят по пазарни цени или по възстановителни цени. Това са различни неща, които се разговарят с брокера, когато си купувате за страховка. А как, например, какво ще се възстанови като щета? Например, ако е опожарен апартамент, имаше такива случаи, забравен котлон, всичко изгаря. Ими, какво вече се зависи на каква сума е застрахован апартамента. Обикновено, нали, хората казват, аз искам апартамента ми да бъде застрахован за 200 000 лева. И примерно след това има вещи лица, които преценяват каква е щетата. Може ли да се възстанови, не може ли, колко ще струва. Това са хора, които са от строителния бранш, които казват, това ще струва да се възстанови еди колко си. Или пък ако под... Вече в самия договор тези неща застрахователен са. Тоест за 200 лева можем да застраховаме апартамента си за 200 000? Примерно, да, сега това е при различните застрахователи, цените са различни, нали, грубо нека говорим, да не въвеждаме, да, нали, в някакви такива очаквания хората, но грубо, да, между 150 и 300 лева, да кажем, биха могли да бъдат покрити всякакви рискове, включително кражби. А какво се случва в селското стопанство, например? Там какви са цените и какво е възстановяването? В селското стопанство също така зависи много вече от цената, която е... На която иска да се застрахова селския стопанин. Дали иска да застрахова разходите, които е направил, или иска да му бъдат възстановени, или иска да застрахова цената на продукцията, която той би очаквал да има. Тоест, това са две различни неща. Препоръката ви? Хората не го знаят и казват, ето този селски стопанин каза, да, не ми беше възстановено това, което очаквах. Най-вероятно му е възстановено това, което е пишало в договора, че ще му бъде възстановено. Но всъщност е много важно хората, като купуват застраховка, това са доброволни застраховки, те не са стандартни. На всяко дружество са различни. Всяко дружество има различна практика, как възстановява, по какви цени, на каква стойност. Целият този разговор трябва да се изговори с брокера, за да може очакванията на клиента и това, което предлага застрахователя да се срещнат, да няма разочарование, след това и едно негативно отношение, ми аз няма да се застраховам, защото те не ми платиха това, което очаквах. За селското стопанство ще ви помоля същото някакви такива цени да ни кажете, просто за да се ориентираме. Да кажа, защото за всеки тип продукция е абсолютно различно. Дали са овощни градини, дали са парници, дали са... Например, за парници. Ми, честно казано, нямам готовност да ви кажа точно колко струва, но да речем около 3-4-5% от цената на готовата продукция би струвала за страховката. А по отношение на застраховането на нашето здраве, как вървим като тенденции? Все по отношение на застраховането на нашето здраве, знаете, според Конституцията на България, здравеопазването е безплатно и достъпно за всеки български гражданин, което прави предлагането на застрахователни продукти, които всъщност покриват разходите, които иначе бихме дали на ръка в болниците, доста трудно. И там нещата са много деликатни, защото на практика застрахователите предлагат това, което предлага и здравната каса, само че предлагат един по-бърз достъп, една по-луксозна услуга, плащане на всички кешови плащания, които болниците иначе биха взели от пациента. Тези застраховки обикновено се правят на големи групи хора, тъй като там риска се изравнява. Тоест, нали, група, в която има 30-40 души, сред които млади здрави хора и възрастни, болни, хронични, да, по офисите и така нататък. И фирмите, да. По офисите и фирмите обикновено. Ако всеки един трябва да си направи по-отделно застраховка, тя би имала много различна цена, защото съответно риска ще е различен и очакванията, които застрахователи има да плаща, ще са различни. Но когато е една голяма група, много се увеличават процента на тези застраховки. Масово работодателите ги правят и вече така гледам, че има някъде над 20% примерно и повече, гледах сега годишните данни, скок в медицинските застраховки само за последната година. Така че да, там нещата върват нагоре и то защото застрахователя предлага наистина едно замяна на плащане на тия кешови плащания, които иначе всеки човек плаща в болниците, въпреки безплатното ни здравеопазване. Много ви благодаря за този разговор. Т.е. вашият съвет да четем и да питаме и активно. Да, и да разговаряте, и да питате, и да не се срамуват клиентите да задават въпроси. Никой не е професионалист по застраховане. Клиента трябва да зададе точно кои рискове са ми застраховани, точно какво няма да ми бъде покрито. И ако иска то да му бъде покрито, да кажем, аз искам земетресение, примерно, обикновено не е покрито. Много ви благодаря за този разговор. Нина, получава на...